Те са душата на лятото, часовникът на минутите на изобилието, бързото крило на парфюмите, издигащи се във въздуха, мисълта на изливащата се светлина, шепотът на спокойния въздух, песента на тиха за атмосфера и техният полет е видимият знак, ясният музикален звук на безбройни малки радости, които се раждат от топлината и живеят в светлината. Те ни научават да разбираме интимния глас на най-щастливите часове на природата. Звукорежисьор е Георги Коларски, музикален редактор е Дани Стойкова, аз съм Кармен Манукян. Откъсът е от Животът на пчелите от Метърлинг. Предисловие към разговора с нощния ни гостенин Георги Георгиев. Той се занимава с пчеларство вече 35 години. Бил е председател на Съюза на Софийските пчелари. Изнася лекции из страната. Завършил е Софийския университет и е работил като учител по математика във втора немска гимназия в столицата. Идва, за да разкаже, че експеримента, който провежда и за който загатнахме при предишното негово гостуване в началото на годината, за кошера, за особеностите по отглеждане на пчелните семейства, този експеримент е успешен. Ще говори също за морално-нравствената страна на пчеларството, за живота на пчелите и как той влияе на нас, хората, за социалната организация в кошера, за качества като жертвоготовност, трудолюбие, грижа за чистотата, грижа за природата. Можете да се свържете с нашия гостенин в ефир на 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Линиите ще бъдат отворени малко по-късно. В предаването след новините в 2, с отказ от романа «Мостът на Дрина» ще отбележим 130 години от рождението на Иво Анрич. И също ще ви поканим на изложба в художествената галерия в Силистра. Спокойна нощ и приятно слушане! C'était un ailleurs, un avant.
Take the ribbon from your hair. Shake it loose and let it fall. Laying soft upon my skin. Like the shadows on. Come and lay down by my side. To the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it. I don't care what's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. 'Cause tonight yesterday is dead and gone. Tomorrow's out of sight. So damn sad to be alone. To help me make it. Make it through the night. Нощен хоризонт. Добре е дошъл господин Георги Георгиев, пчелар и понякога медар. Нали понякога медар? Да, обаче може ли да направя едно уточнение? Тъй като пчелите са част от природата, аз не искам да бъда техен господар, защото пчелар значи господар на пчелите. Искам да бъда техен ученик, тъй като животът ми е уникален и ми можем много неща да научим от техния живот. И аз непрекъснато се уча от тях. А пък аз, понеже съм си извадила цитати от Животът на пчелите на Метерлинг, като казахте, не искам да бъда техен господар, а да бъда техен ученик, за царицата в пчелното семейство, той пише така: тя не е царица в човешки смисъл. Тя не издава никакви заповеди. Тя е като последната своя поданица, подчинена на една скрита сила и обмислена мъдрост, която ние ще наричаме, докато се опитаме да я разкрием, духа на пчелния кошер. Но тя е майката и единственият орган на любовта. Тя е създала семейството и кошера в бедност и несигурност. Тя го е населявала със собствената си кръв и плът и всичко, каквото вътре диша живот. Работнички, търти, ларви, какавиди и младите княгини, чието излюпване ще ускори нейното отстраняване и една от които е определена от духа на кошера за нейна наследница, всички са произлезли от нейната утроба. И още един цитат. Не е царицата, а духът на кошера, който предизвиква роенето. С царицата е същото, както с водачите между хората. Те изглеждат като че заповядват, но сами всъщност изпълняват заповеди, които са по-настойчиви и необясними, отколкото тези заповеди, които те дават на подчинените си. Доколко бихте се съгласил с всичко това, което чухте? Това е идеално казано, обаче какво бихме ние могли да ползваме в наша полза от живота на царицата?
Основното тук е, че пчелите, когато искат да възпитат нещата в своя кошер, те произвеждат специална храна. С която? С една храна произвеждат царица, с друга храна произвеждат търти, с трета храна произвеждат пчелите. Е, ако ние искаме сега, например, да се отгледаме добри депутати или един идеален министър-председател, трябва да постъпим както пчелите постъпват в кошера. Специална храна, специални условия, при специално положение на маточника, само при това положение се отглежда хубава царица. Да ни разкажете сега за тази прекрасна, радостна новина за успеха на експеримента, който провеждате вече, може би, 15 години. Така. Значи, този експеримент състои в следното. Аз искам да престанем да разделяме кошера непрекъснато на части, т.е. да не прилагаме принципа разделяй и владей, а да въведем целостта в пчелното семейство, в пчелното гнездо. Това означава да дадем абсолютна свобода на пчелното семейство, то да си живее своя живот. В какво се изразява това и как мисля, че съм го постигнал? Това става, като увеличих рамката. А пчеларите знаят какво представлява да дам блатова рамка, тя е 43 на 30, а аз я увеличих 43 на 45. Тъй като едно пчелно семейство се развива на височина от 40 до 60 см. При по-големи рамки то не може да отоплява, не може да поддържа живота, но до 45 е идеално. При тази възможност пчелите се развиват много добре. И това нещо го видях тая година, като заложих 10 пчелни семейства в 10 кошера. Рамките чисто бяха с основи, върху тях сложих естествени роеви от тръвни, които за цялата пролет и лято изградиха всичките тия рамки. Освен това, изпълниха ги с пило, с прашет, с мед, клей, където трябва, и над всичкото отгоре ми дадоха и по 2-3, а някои кошери и 4 магазина мед. Това показва, че съм получил много добри резултати, защото съм дал пълна свобода на пчелното семейство. Те, аз в плодника въобще не им се меся. Те сами преценяват как да се развиват, колко пчели да произведат, как да ги пращат на работа и така нататък. Просто аз само добавях магазините. Смятам, че и пчеларите биха могли да последват моя пример, като да дадат свобода на пчелите да си живеят живота. А когато ние непрекъснато ги ограничаваме, потискаме, ние в тях създаваме шокови състояния и стрес. Този стрес не им действа добре. Никак даже. Това се отразява на резултатите, а да не говорим и за живота на пчелното семейство. Ако ние се намесваме такава пчелното семейство, както до сега, винаги до сега статистиката показва, че всяка година умират между 40 и 50% от пчелните семейства. От останалите 50% пък са слаби, измъчени, едва се развиват и остава една малка част, от които се възпроизвеждат пчелите. Затова в Съединените щати има най-голяма смъртност. 70%. Те още не го казват, обаче там просто самите американци са стресирани от това положение. Затова, защото Айнщайн е казал, че ако пчелите изчезнат, след 4 години свършва и живота на планетата. Дали е вярно, това не знам, обаче факта, че в Съединените щати най-много боледуват, защото те най-много се месят в живота на пчелното семейство.
Имайте предвид, че ние сега гледаме пчелите по американски системи и американски кошери. Казахте, че тази година експеримент е успешен, но той така или иначе е започнал преди десетилетия, повече от десетилетия, 15 години, може би. Какви са били грешките през този период от време и да не би пък тази година да е бил успешен заради някакви по-благоприятни условия, климатични, метеорологични? Основната ми грешка беше тази, че аз все още не можех да проумея, че трябва да дам свобода на пчелите, те да се развиват както природата ги е създала и както природата им нарежда. Просто аз се месех непрекъснато в техния живот, като смятах, че това е по-добро, което аз им предлагам, а не което те искат и което те правят. И точно това нещо, това проумяване ми отне десетки години, докато им дам пълна свобода. Чак сега вече съм напълно убеден, че трябва да им дам такава свобода. Давайки им такава свобода, те се развиват много добре. Само че трябваше да уточня какъв трябва да бъде обема, колко да бъде голям кошера и така нататък. Сега експеримента още го продължавам, защото тази година го провеждах в 10 рамкови кошери, а сега до година ще го провеждам в 20 рамкови кошери. Но във всичките ли кошери по един и същи тертип? Всичките кошери са идентични един с друг, така ли? Всичките кошери са идентични, обаче това е положението. Вътре просто броят на рамките зависи. Аз тази година направих грешка. Сложих ги в 10 рамкови кошери, като на 5 пити оставих те да гледат пило. А от двете страни сложих по 4 рамки, дебели 40 мм за мед. Обаче се оказа, че тия 5 пити, макар и големи рамки, са недостатъчни. Те почнаха да гледат пило и отстрани на дебелите пити. Затова просто сега осъзнах, че в природата, когато се оставя едно пчелно семейство, то обикновено се развива на 7 пити. Значи трябват им най-малко 7 такива големи рамки само за възпроизводство. Това нещо го проумях сега тази година с този експеримент и направих още една грешка. Теловите ги слагах хоризонтално. Питата, понеже е голяма, получиха се някои вълнообразни изкривявания. Трябва да се сложи и една средна тел, която да изтегли всички телови нагоре, просто да се получи един християнски кръст. И експериментът ще бъде съвсем завършен и успешен, когато, какво? Експериментът ще бъде абсолютно успешен и завършен, когато аз се убедя, че пчелите не само да ми дават мед, не само да се развиват добре през пролета и лятото и това, но да зимуват добре и да излизат от зимата с голяма жизненост, за да може следващия сезон да продължи тяхната дейност. Гостенин на Нощен хоризонт е Георги Георгиев, пчелар. Една песен ще послушаме и след това ще ви питам точно това. Да зимуват добре, какво се прави сега октомври месец и да излязат на пролет ли кога с голяма жизненост. Left you by the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, I wish that I could fly away.
Нощен хоризонт е пчеларя Георги Георгиев. Какво се прави, та да зимуват пчелите добре? Ето пак копираме до свободата. Значи, какво значи да зимуват? Зимуването не е еднократен акт, както разсъждават пчеларите и както много хора разсъждават. Ще ги затворим, ще ги стесним, ще ги свием и сме ги приготвили за зимата, като сме се погрижили те да и се имат достатъчна храна. За зимуването пчелите започват да се приготвят още от началото на лятото, бих казал. Те трябва да имат възможност така да си разпределят храната, защото цяла зима ние мислим, че те спът, ама те не спът, а за още от 22 декември започват да произвеждат първите личинки, първите пило. Това означава, че при тях всичко трябва да е добре, така синхронно поставено и те трябва да са в контакт с храната, която те си приготвят. Ние не можем да им приготвим храна и да им предложим нещо. Ние можем да им предложим нещо, което само да им спаси живота, обаче за тяхното развитие не можем да го направим. Затова моята голямата рамка така е направена, че пчелите в горната част слагат мед около 20-25 см. И те се намират под този мед и са в контакт с него, с тази храна. На тази рамка, освен това, има място, където има много прашец. Всичко това нещо им помага, им съдейства те да зимуват добре. Тоест, не да зимуват добре, а да живеят живота си през зимата. Защото пчелното семейство така е организирано, че на него му трябва топлина. Майката, която се намира в центъра на пчелното семейство и трябва температура през цялата зима 32 градуса минимум. Представете ли си как се поддържа тая температура при минус 20 градуса, при минус 10 градуса, дори при 0 градуса? За пилото, когато се отглежда, му трябва температура 34-36 градуса. Но това е денонощно. Какви усилия прави това пчелно семейство? Ние не можем даже да си представим това нещо, как го постигат. Някои ще кажат, ама как? Те помогат ли да произвеждат температура? Да повишават топлината, температурата? Могат. Това го правят със своята мускулатура в гърдите. През зимата те могат да движат мускулатурата без да се движат крилете. И тогава произвеждат топлина. Това производство на топлина скъсява много живота им, но въпреки това зимните пчели живеят в продължение на 6 месеца. За да живеят тия 6 месеца, им трябват специални условия, а тия специални условия могат да си ги осигурят само те самите. Ние не знаем и как те го правят и как го постигат. Обаче
те го постигат. И благодарение на това ние всяка година получаваме мед, с който пък поддържаме нашия живот. Като казахте мед, с който поддържаме нашия живот, какви витамини има в меда? Така, за витамините е много важно и съществено. Искам да подчертая, всички витамини, освен естествените, са токсични. Имате предвид тези, които се продават в аптеките, синтетични форми? Които се продават в аптеките, всичко останало, което се произвежда по химически начин, са токсични. Само естествените витамини не са токсични. И, освен това, витамините, които са в плодовете, те не могат да дълго време да се задържат и да стоят в тях. Един плод откъсна, след 2 часа голяма част от витамините вече ги няма в него. Обаче в меда витамините се запазват целогодишно. В меда някой ще каже, ма количество на витамините са толкова малко. Толкова малко, но са достатъчни за поддържане на нашия живот. Тайната тук е в постоянството на вземането на пчелния мед. Ако всеки ден ние си осигуряваме на организма по една чайна лъжичка, минимум, по този начин ние ще осигуряваме витамините на нашия организъм и организма ни няма да страда за тях. Така че консумацията на мед е много важна. Да не говорим пък и колко енергия получаваме, като използваме меда като храна, а още повече, когато го използваме и за лекарство. Вярно ли е, че никога няма да видите една пчела да събира прашец от различни растения или да смеси такъв с различни цветове? И старателното сортиране по вид според цвета и произхода на това хубаво и миризливо брашно е една от главните работи в кошера. Пак цитирам от Животът на пчелите. Да, вижте сега, пчелите наистина като белтъчна храна използват цветния прашец. При тях обаче има закони. Какви са тия закони? Законите за тях са от природата. Природните закони са най-важни. Пчелното семейство, като тръгне да събира нектар от едно растение или от едно дърво, примерно, непрекъснато хори там и само там. Те не си позволяват да хорят на 100 вида растения, на 100 вида цветове, да събират различен прашец. Прашеца, който го събират, ние сме го наблюдавали пчеларите много пъти, е винаги един и същ, с който го внасят в кошера. А защо прашеца един и същ? Защото когато те участват в опрашването на дадено растение или на дадено дърво, то се опрашва само от собствения си прашец. Не може да вземем прашец от едно друго дърво и да го смесим с това. И затова пчелите стриктно спазват това нещо. Наблюдавано е, че те не отиват на друго място, докато не извършат опрашването в дадена местност. Друг кошер може да отиде на друго, трети на трето. Обаче даден кошер, като тръгне, отива, свършва тази работа, т.е. съобразява се с природните закони и така живеят своя живот. Този прашец, който те събират, е много важен за техния живот. Без прашец не могат да отгледат пило, не могат да отгледат нови пчели. А вярно ли е, то толкова романтично звучи и красиво, останали са май при най-благоприятните условия на температура и медоносни цветя, пчелата в няколко часа загива не от студ или от глад, но от чувство на самотност. Да, пчелите са колективни същества. Те живеят при много строга социална организация. Всеки индивид е подчинен на цялото. Ако под това цяло се мислим, примерно пчелното семейство, е подчинен на пчелното семейство. Вътре в това пчелно семейство те работят неуморно, но най-важното нещо е, поддържат абсолютна чистота. Ние даже не можем да си представим до каква степен те поддържат тази чистота. Без тази чистота
никакъв живот не може да съществува. Там непрекъснато има температура 34-35 градуса. Млечице, прашец, белтъчни храни. Ако това нещо, те не се грижат за него, да го поддържат в абсолютна чистота, микроорганизмите ще навлязат, ще изядат това и ще унищожат даже и пчелното семейство. Какви други качества притежават пчелите? Че са безстрашни, може би само дима ги плаши. Така ли? Ами вижте какво сега. Какво значи да са безстрашни? Пчелното семейство като отделен организъм е така направен, когато е свързан с природата, нищо не може да го унищожи. Те имат начин за самозащита. Например, от микроорганизмите се защитават, като произвеждат антибиотици. Даже учените още не могат да разберат как пчелите постигат стерилност в пчелното гнездо и в целия пчелен кошер. Това нещо още не е ясно как те го постигат, но те го постигат. Без тази стерилност няма никакъв живот. Ако една пчела умре в кошера, те я вземат и изнасят я навън. Ако някои се разболеят и тръгнат да умират, по същия начин ги изнасят и непрекъснато чистят пчелното гнездо. Казахте ми, споменахте ми в предварителния разговор за друго тяхно качество – жертвоготовност, и аз при Метерлинг прочетох следното. Вътре в кошера всички се обичат и си помагат. Те са така единни, както добрите мисли в една и съща душа. Ако една от тях бъде наранена, хиляди ще се пожертват, за да отмъстят за своята съгражданка. Вън от кошера те не се познават вече. Вие какви наблюдения имате? За каква жертвоготовност говорите? Да. Значи, жертвоготовността се изразява, може би, в следното. Ако пчелното семейство по някакъв начин е застрашено, пчелата непрекъсната автоматично отива и се жертва. Само и само то да се запази. Т.е. да се запази целостта на пчелното семейство. Тя не се жертва за отделен индивид или за себе си, а се жертва заради цялото. Е това нещо, ние при хората също трябва да го видим от пчелите и да може по същия начин ние да си помагаме. Пчелното семейство в какво се състои помощта? Например, при начина на хранене. Ако една пчела, която има в гушката си някаква храна, срещне друга пчела, която има по-малко храна, тя веднага влиза в контакт с нея и чрез хобочета си предава част от храната на нея, на принципа на скачените съдове, докато се изравнят двете количества в двете пчели. След това следваща среща, следваща, следваща и така нататък. Цялото пчелно семейство се храни непрекъснато. Няма гладни индивиди. Не може да оставиш един във ъгъла да умира. Те по този начин се грижат една за себе си, по този начин са жертвоготовни. По същия начин си дават вода, по същия начин си дават храна и по същия начин произвеждат и топлина. Ви усетят ли, че температурата почне да спада, има опасност за пчелното семейство, че пилото да загине, те веднага започват да произвеждат топлина. Пример и друг има. Например, през лятото, когато стане много горещо, вътре в резултат от дишането, въздуха се измърси, веднага на прелката се виждат 10-20 пчели, които застанали и вентилират с крилете. Тоест променят въздуха само и само да може другите пчели вътре да живеят добре. Ако можеше и в човешкото общество да бъде така? Еми, човешкото общество, ние хората непрекъснато, аз това казвам, че те трябва да ни бъдат учители, да се учим от живота на пчелното семейство. Затова, защото пчелите
използват, бих казал, най-много светлината. Е, откъде я вземат тази светлина? Как я получават? Светлината се поема най-много от растенията. Да, растенията вземат, произвеждат скорбяла, произвеждат плодове, произвеждат захари, произвеждат храна. Тази храна е наситена със светлина. Пчелите я вземат и я пренасят в кошера. И правят мед. Фактически меда е продукт на светлината. И не само меда. Всички пчелни продукти. Но ние този въпрос за светлината още някак си сме много, много далеч. Затова, защото човек непрекъснато диша въздух, пие вода, храни се, но той непрекъснато се намира в светлина. Значи, без храна може 40 дни, без вода може 10 дни, без въздух може 1-2 минути само или 5, но без светлина не може абсолютно никак. Ако изпадне в мрак, автоматично умира. Това, че вечерно време ние казваме, че това е тъмнина, това всъщност са понижени вибрации на светлината, но си е пак светлина. Георги Георгиев, продължаваме разговора след новините в един. Гост на предаването е пчеларя Георги Георгиев. Какво бихте ни говорили, бихте ни казали за морално-нравствената страна на пчеларството? Да. Значи, пчеларството има две страни. Едната се нарича комерциална, т.е. използването на пчелите за производство на мед и други пчелни продукти. А
освен тази страна, пчеларството има и една морално-нравствена страна. В какво се състои тя? Тя се състои в следното нещо. Пчелите участват в природата с своята опрашителна дейност. По този начин те съдействат, не съдействат ние да се храним. Но освен това, когато те опрашват растенията, те се развиват по-добре, стават по-мощни, а ние знаем, че растенията поглъщат светлината и произвеждат храна. Значи, пчелите участват в производството на храната за хората. Не случайно е казано, че всяка трета хапка е в резултат от дейността на пчелите, от нашата храна. Това нещо при нас тук не е много добре изразено в България, обаче в Съединените щати всяка година американците печелят над 14 милиарда долара от пчелите, от тяхната опрашителна дейност. Така, пчелите обаче, освен че произвеждат храна, когато растенията се развиват добре, растенията произвеждат, казахме, скорбела, но в същото време те отделят и кислород. Без кислород абсолютно никакво движение, никакъв живот не може да има. Ние не бихме могли да се мръднем от едно място, не бихме могли да си вдигнем ръката, примерно, ако нямаме кислород. Затова нека много добре да си помислят всичките тия фирми, които секат безразборно горите, че това нещо абсолютно не трябва да става. Имайте предвид, че България е една държава, която в Европа има запазени най-много гори. И ние трябва да пазим това стопанство и трябва да го развиваме. Горите какво правят? Те поддържат пък нивото на водата на повърхността на земята. Когато ги няма, ще стане суша. А когато стане суша и въздуха стане 22% влажност, с това и живота спира. Значи нашите пчели участват косвено и в производството на кислород и производството и в производството на влажността на въздуха. Ние живеем и най-добре, когато влажността на въздуха е между 60% и 90%. Така че фактически тази морално-нравствена страна от живота на пчелите тя не се вижда, но тя засяга живота на всички хора. Не само на пчеларите, които пък се интересуват главно само от меда, само от пчелните продукти, т.е. от комерциалната им страна. Преди да ви питам за това, дали могат да пеят, дали могат да танцуват и да общуват помежду си, да го наречем да говорят помежду си. Познават ли ви вас, вашите пчели? Какви взаимоотношения имате помежду си? Пчелните семейство може всичко. Това защото природата може всичко. Аз затова казах, че ние трябва да се учим от живота на пчелите. Например, как те говорят помежду си? Ама кажете първо с вас как говорят. Познават ли ви? Еми, не знам дали ме познават. Обаче? Но когато аз хоря при тях, без да им нарушавам начина на живот, без да им преча, те се държат добре с мене. Обаче ако аз хоря с лоши мисли, с агресивни, ама с вие не правите да такова нещо. Ограбя, тогава те не се държат добре. Ама вие правили ли сте такова нещо? Разбира се. Нали казах, експериментирам цял живот. Опитвате се да им кажете кое е добре за тях, без да... Добре, как пеят, как танцуват, как говорят помежду си?
Значи, пчелите общували помежду си чрез миризмите. Те усещат миризмата. Някъде бях чел в една книга до 20 км. Непонятно нещо за нас. И ако някъде се появи нектар, те го намират. След като го намерят, обаче някой ще каже, ама как става това нещо намирането? Значи в пчелното семейство има пчели разузнавачки, които излизат на разузнаване, търсят къде има хранителни храна за тях и къде има работа за опрашване, примерно. Така, тия разузнавачки се връщат и започват да изпълняват танци. С тия танци те съобщават на какво разстояние се намират пчелите, колко е храната, за колко време се отива и така нататък. Това нещо са го открили пчеларите много отдавна и аз много често съм наблюдавал такива танци на пчелите. Пчелите могат да изразяват своята радост. Те изразяват най-голяма радост, когато се роят, защото се образува ново семейство. Изразяват радост, когато майката отива на, тъй да се каже, брачен полет, когато се връща особено, целият кошер пее, свири и танцува. А аз имах възможност в село Горни Окол, в неговата местност, отивам един път в края на лятото, една над вечер така, и чувам един приятен звук, едно леко като челепеене. Когато отивам, какво да видя? Виждам една полянка от прекрасни сини цветя, пълни с пчели, които работят там и просто не казваме, че бучат или че жужат и така нататък, но те просто изразяваха някакво пеене, някаква радост, че са намерили това място. Съжалявам, че не съм имал възможност да го запиша това нещо, за да го пуснем сега да го чуят и други хора. Пчелар Георги Георгиев гостува на Нощен хоризонт. Музика и след това ще отворим телефонните линии 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Паранти Este beso en el viento te lo mandaré allí, te dirá lo que siento yo por ti. No he podido hacer nada en tu vida, ahora sé, te sentiste ignorada. Es probable, tal vez, si yo hubiese sabido, habría sido.
Надя. Гостенин на Нощен хоризонт е пчеларя Георги Георгиев. От него преди малко научих, че восъкът е най-твърдото масло, което природата е не създала. Тя пчелите, да. Най-твърдото масло. Масло. Да. Восъкът е масло. Да. Той изглежда бял, не е такъв жълт, какъвто го купуваме от аптека. Вижте сега. Когато се произвежда, восъкът е бял. Обаче след това, когато влезе в контакт с въздуха, с кислорода, той пожълтява. Въобще отцветяването на восъка зависи от прашеца, с който пчелите го смесват, а също така и от многократната му употреба. Той се замърсява, защото те гледат вътре пило, оставят ризички, тия ризички непрекъснато произвеждат разни вещества, които правят восъка вече не така прозрачен, не така бял, не така жълт, както би трябвало да бъде. Но първоначалният восък си е абсолютно бял, както и водата тук е бяла. Бяла. 02-93-736-743-02-963-15-65. Междувременно в месенджер писала ни Нина Дойнов. Здравейте от Канзас Сити. Слушат ви в Канзас Сити, Съединените щати. Добре дошъл на вашия гостенин. Имам въпрос. Бихте ли коментирали миниатюрните пчели роботи като заместители на загиващите естествени пчели? Миниатюрните пчели-роботи. Очевидно има такива. Не съм запознат с това нещо и не бих могъл да кажа нищо. А как ви се струва като идея? Както роботите един ден, примерно, да за работна ръка? Не вярвам да има по-голям учител от природата и не вярвам да има по-голям майстор от природата. Каквото и да направим, може до някъде да не съдейства, но аз предпочитам всичко да бъде естествено. Пак в месенджер Никфор Илиев ни е изпратил снимка на корица на книга «Книжка за пчелиците». И ни е написал така, дори в заглавието има толкова много красота. Доктор Боян Първолов, ветеринарен лекар и пчелар, казваше, пчеличката е глупаво създание. Тя има едва 100 000 ли са това или 1000? Какво е това? Чакайте само нулите да проброя. Така, неврони в мозъка си, но пчелното семейство, в което живеят 50-60 хиляди пчели, благодарение на силните връзки и добрата комуникация, има близо 50 милиарда неврона. Това е сравнимо с мозъка на делфина и приматите бозайници и позволява на този организъм да се справя чудесно с всякакви трудности. Точно така е. Общия мозък на пчелите е много голям, даже някой го сравняват с този на човека, но аз искам да кажа следното нещо. В устройството на пчелата сърцето има 5 камери, то се намира в корема, обаче има си канал, който минава през гърдите и отива в мозъка. Тоест, кръвта се излива в мозъка и от мозъка вече се разпределя. А също искам да кажа за едно много важно нещо, че когато пчелите произвеждат майка,
правят специална килийка, наречена маточник. Този маточник е обърнат надолу. Майката седи в него с главата надолу. Дълго време се чудех защо с главата надолу, докато най-накрая проумях, защото мозъкът на пчелата майка трябва да бъде най-развит, трябва да се развива добре, а за да се развива добре му трябва кръв, и когато майката е надолу с главата, кръвта естествено тече в мозъка и той се развива. Така че пчелните семейство си има мозъчна система и тя се изразява в разумност. Ние трябва да разберем, че живота на пчелите е безкрайно разумен и тази разумност може да ни помогне и на нас. 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Алло? Аз ли съм? Вие сте? Благодаря за чудесното предаване. Аз съм слушал много други ваши предавания и по разни списания през целия мой живот съм обичал да чета за живота на пчелите. И аз съм от ново село Руселско. Нямаше по моето детство, по моя живот там, до демокрацията, да го кажем. Да нямаше двор без един кошер поне да има. 2, 3, 4 и масело в туалетната и на другия край на двора, нали? Покрай пътеката наредени няколко кошера. И ние минаваме там, обаче пчелите нас не назакачат, защото те напознават вече и така. И друго сега. При хората вече са знали кой работи, кой е наготово ползва благата. Пчелите при тях как ли, нали? Чували сме, че търтиите, които са нетрудоспособни готванци, и ги изхвърлят навънка. При пчелите така. И не можем да се получим от техния живот. Каквото и да правим, и виждате какви управници на управляват и т.н. Извинявам се за израз тема. Така е. Това за пчелите искам да кажа, че без пчели живота, както виждате, си отива. И без ляставички, без мухи, и без всичко, което едно друго си осигурява живота, да го кажем направо. Благодарим ви за... Благодаря за вниманието и радвам се на такива хубави предавания. Да, и ние се радваме. Бъдете живи и здрави, дълголетие ви желая. И на вас, благодаря ви. Кажете за пчелите и за търтиите. За търтиите. Търтиите. Ама не ти е с нашето общество. Живота на търтиите е много интересен, не е изучен и не е отдадено нужното значение на търтиите в кошера. Без търтиите никакъв живот не може да съществува в пчелното семейство. Търтиите живеят целогодишно в пчелното семейство, само че през лятото имат физическа форма на търтии, през другото време те се намират като сперматозоиди в корема на майката, има специална сперматека, където тя съхранява до 7-8-10 милиона сперматозоиди, с които се произвеждат пчелите. Напоследък разбрах, че мъжкото начало също ражда както женското. Жените, женското начало ражда обаче мъжки елементи, а мъжкото начало ражда женски елементи. Ето защо, когато майката снася неоплодени яйца, се раждат търти, а когато снася оплодени яйца, се раждат пчели. Значи, всъщност търтия ражда пчели чрез майката и чрез яйцето. Докато майката ражда пчели само от яйцето, без да има нужда от търтиите. Така че търтиите създават, творят новият живот,
в пчелното семейство. Без тях никакъв живот, никакви пчели не биха се произвели. Ние знаем колко пчели има в едно пчелно семейство, колко търти има. Обаче в същото време колко милиона сперматозоиди има в майката, това също трябва да го отчитаме. Слушател, ало? Добра нощ на интересния гост на екипа и на водещата. Два въпроса към госта. Първи е... Може ли да един по един въпросите, да, за да... Един след друг. Колко е препоръчителната доза мед, която се консумира и колко той консумира лично? Това дневно ли? Това е единия въпрос. Добре. Каква е препоръчителната доза мед? Препоръчителната доза е... Колкото... Например, ако човек тежи 70 кг, на ден да яде по 70 грама. Това е като норма горе-долу. Обаче аз смятам, че 25 грама всеки ден системно вземане са достатъчно количество. Ако човек използва много енергия, много умствена работа и така нататък, тогава може да консумира повече мед. Иначе при мене медът винаги стои на масата, буркана, и аз винаги имам достъп. Моя организъм, щом пожелая захар, т.е. сладост, веднага с лъжичката се вземам или си намазвам на филийката. Втория ви въпрос? Доколко природа е оставила резервен вариант, ако човешкият род се самоунищожи като индивиди, както други насекоми и други животински представители, пчелите останат и запазят част от живота. Благодаря ви. Тоест, ако човешкият род се самоунищожи, доколко природата е оставила такава възможност пчелите да продължат съществуването на света, пък човек как ще се появи, един Господ знае. Вижте, пчелите са появили 150 милиона преди човека. Така че природата си има грижата за тия работи. Ние просто напоследък непрекъснато без глава искам да кажа, рушим природата, рушим условията, при които живеем. А трябва да й дадем възможността да се възстановява. Всичко това става, когато има свобода. Когато, например, дадем свобода на пчелите, те много добре действат в това отношение. Обаче, когато ние ги ограничим, ето сега, например, турим земята, слагаме пестициди, слагаме какво ли не, изораваме всичко, особено напоследък, откакто започнаха тия програми, не остават никакви слогове, никакви поляни, никакви ливади. Еми, какво искаме? Как ще се развиват насекомите? Как ще се развиваме и ние? Ние не можем да гледаме само комерциално на нещата. Трябва да гледаме от морална гледна точка, от нравствена гледна точка, че не само ние съществуваме на земята. Ние, хората, сме един общ организъм в целия свят. Един общ човешки организъм. И този човек трябва да съществува. За да съществува, му трябват условия. Ако няма условия, не може да съществува. Ето най-простото нещо. Трябва му пространство, трябва му вода, трябва му храна, трябват му дрехи, жилище, топлина и така нататък. А пък да не говорим, че ако липсва светлина и топлина, никаква храна не може да се произведе. И при това положение ние какво може да направим? Нищо. Затова трябва да сме много разумни в нашите постъпки, в нашите действия. Писал ни е в месенджер Любо Петров. Дълго е писанието, няма време да го изчета, физическо време няма в момента, но ето тук, където попада погледа ми, знаете ли, че пчелата може да лети със скорост над 60 км в час? Вие преди малко, нямам спомен дали в ефир го казахте или когато говорихме, докато звучеше музика в ефир, че може около 60 км в час, когато не е натоварена. Да. Когато не е натоварена, когато няма вятър, когато времето е благоприятно.
при другите условия тя лети с по-малка скорост. Акациевия мед, вярно ли е, че не се захаросва? Пише пак в това, което нашия слушател ми изпреда. Акациевия, всичкия мед се захаросва. А, така. Всичко кристализира. Само че акациевия мед кристализира след една година. Затова някой мисля, че не се захаросва. Обаче и той кристализира. Наш гостенин е пчелар Георги Георгиев, музика и гледам часовника, заключителна част от разговора. Is it just for the moment we live? What's it all about when you sort it out, Elfie? Are we meant to take more than we give? Or are we meant to be kind? And if all the fools are kind, I'll think, then I guess it is wise to be cruel. And if
Георги Георгиев, пчелар, е наш гостенин. Пак в месенджер Митко Ненков ни е писал: духовният учител Беин Садуно казва за пчелите: и в бъдеще, може би след 100 години, животът на пчелите може да се внесе в социалния живот на хората и така да подобрят семействата. Какво трябва да се прави, за да се развива пчеларството в България? На първо място искам да кажа колко пчелни семейства трябва да отглежда България. Принципът е следния. На един квадратен километър трябва да има 10 пчелни семейства, за да може да се опрашва растителността правилно. България е 111 000 квадратни километра, по 10, като го умножим, прави 1 милион и 100 000 пчелни семейства. Това е нормата. Ако искаме нашата природа да я поддържаме чиста, прекрасна, да бъдем туристическа страна, да бъдем пример на Европа и така нататък. Но за това трябва наука. За развитието на пчеларството не може, както Министерството на земеделието си мисли, прави и на програма, дава на някакъв човек, който халхабер си няма от пчеларство, да гледа 100 кошера, пари му дава и така нататък, и да очаква резултати. Трябва училища, трябва курсове, трябва пчеларството да се развива като наука. А за да стане това нещо, трябва да се работи. И то много да се работи. Един слушател по телефона. Ало. Благодаря ви, госпожа. За дозата колко трябва да се яде, искам да кажа мое мнение. Аз като дете много обичах мед и доста лъжици можех да изяда мед на ден, а за кратко време няколко лъжици. Бил съм в санаториум, обаче ми направи впечатление, че там, като даваха мед сутрина, често даваха повече от половина, за деца се мръщаха на меда и го оставяха, а ние, дето обичахме мед, бяхме по-малко, ама аз изяждах и меда на другите деца, защото те го оставяха. И това беше докъв станах на 25-30 години, обаче некак си след това вече немах възможност и мисля, че пчеларите са осъдени, понеже имат възможност винаги да ядат мед и са осъдени. Ето сега, както този човек повече от една лъжица мед не може да яде. И да кажа, че ние имаме достатъчно много череши хубави и така са ми втраснали, понеже съм ги приял направо добре, че такова. Направо ще и са ми станали противни. Това е човек, някак си не трябва да прекалява, за да му е меда вкусен. Дочуване. Вие чувствате ли се наказан, че само по 25 грама мед едва ли не на ден? Вижте какво сега. Всяко нещо трябва да има мярка. Този човек не е наясно с мярката. Той ако вземе да изпие, да кажем, 500 грама алкохол, ракия, наведнъж, какво ще стане? Как ще му подейства? Ще се отврати за цял живот даже. Всичко, което е с мярка, е полезно. Всичко, което е без мярка, е вредно и отровно за човешки организъм. Аз и предишни предавания казвах и сега казвам. Мярката, това е самият човек. Човешкият организъм. Той определя какво трябва да едем, колко, как и така нататък. А сега напоследък при нас хората как става? Всичко по телевизията, реклами. Яш това, яш това, така, така, така. Не стават тия неща така. Трябва мярка, трябва разумност, трябва любов. Никифор Илиев пак ни е писал в месенджер: пчелата майка е една и всички пчели се грижат за нея, но политическата система в кошера не е авторитарна. Пчелите сами избират дали и какъв прашец и нектар да събират. Дали да се роят или да прекратят своето роене, дали да приемат търтеите или да ги изгонят. Това е една много прагматична политическа система, но има ли място за радост и романтика в кошера? Ма разбира се, че има. Само, че ние не го разбираме. За да го разберем, трябва много да учим, трябва много да работим и трябва да влезем в досег с пчелите и с кошера.
ако не влезем, поне от книгите, като изучим живота им, можем да се направим изводи как ние трябва да живеем. И как? Как да живеем? Веднага отговарям. С много любов, с много мъдрост, с много истина. Без тия три неща никакъв живот не може да съществува разумен. Любов, мъдрост, истина. Да. Или, както аз казвам, пчеларството е символ на чистота, красота и хармония в природата. Ако ние спазваме също тия принципи, и ние ще се чувстваме много добре. Пчеларе Георги Георгиев беше гостен на Нощен хоризонт. Много ви благодаря. И аз благодаря за поканата. Salvador can wait. Now it's time to eat soft ice cream.